Здравейте на всички, аз съм Ranger 303, а това е Miracle. Добавен 20 левел, както не се вижда. Аз съм легионер на оръжие на 28 лева и сме дошли днес да убием Кали, защото някой бот не успя да убие Кали с парен механик 22 ниво. Сет. Добре, виждате каква готина полза сме застанали. Сега вече може да се увеличи шикана и да ходим да бием Кали. После ходим да бием бога на мъртвите Мортис. После ходим да бием бога на мъртвите Мортис. Да, 40 лева, аз съм 28 и без проблем ще го бия. 40 лева, бе. Чуйте, да си пуснете една птица и тя ще посочи на къде е. Въпреки че се изхъбите, няма страшно. Един тук. Както виждате, аз бях кретен, за да мога да пусна и тази мрежа върху нея. И един съвет, не се доближайте до нея, защото от огромните си ръце тя взима повече демидж, отколкото преди. И ви продължайте да стреляте, за да ви покаже на къде се придвижва. Това е важно. Иначе може да търсите цял ден и зад гърба вече да ви е убила. От които не може да избягате и както виждате, аз действам като щит за този Миракъл. Страхливеца. Да. Скоро може да стане широко вече. Така че не! О, кукичкия той! О, кукичкия той! Колко е... Нали знаеш, че няма да ти дам героси? Ооо! Да, само по-добре просто. Все едно вършме.